Добре дошли в Brick University. Днес ще ви покажа Лего Нинджаго, бягството от затвора Крим Тайл, мисля, че се казваше. Нещо така, нещо подобно. Сега ще ви покажа първо фигурките Лего Нинджаго. Това е Кай. Той изглежда така, по този начин, а неговата коса е... Само да я намеря. Да, ето я. Така е неговата коса. Косата може да намерите от другите сезони, но мисля, че от този имаш един път да се показва косата. Примерно от един... Иначе, мисля, че беше предния сезон или по-предния, не знам, с този костюм. Може да му видите косата. Да се я вземете те. Пък от други сезони има още. Мисля, че от този има даже. Ето така. Сега само да му сложа пак маската. На Кай. Който е червения нинджа. Тук съм мечил и това много яко е направено. Да си ги слага. Тук му е това. Само да фокусира камерата. Защо не фокусира? Добре, както и да е. Тук трябва. Има... Сега тук ще го сложа, то ще фокусира. Хайде. Дай, фокусирай. Не знам, ще да фокусира. Добре, както да е. Това, ако го знаете, това е просто като златно сарамо, не знам точно как се казва. Този костюм на Кай му е много як. Мен ме кефят всичките нинджи и всичките им костюми. Много ме кефят всичките нинджи и всичките костюми. Да беса. Така, продължаваме с... Това е Зейн от затвора. Така изглежда. Той също има и второ лице. Нали, първото му е така. А отзад, разбира се, е така. Ето, ще ви покажа отзад. Ето, така. И като сложите косата, е така. Затворнически дрехи. Зейн. Така продължаваме един войник от каменната армия, който има доста яка каска. Виждате? Така ми изглежда лицето. Така. Продължаваме с този полицай, който е от затвора, който се държи тази чашка. Ето, сега ще му я сложа. Ето. Да. Така, също и после и пиратът. Така изглежда. Няма второ лице, но има отзад като опашчица. Така. Да преминем вече към комплекта. Така са тия са на Зейн. Ето. Шуркени, не знам още какво се казваха. Тук имаме за хлебеца, за хляба, как прави бам. И го изстрелва и тук виждате изкрито оръжие и една карта. Така. Сега следва и затвора, разбира се. Така изглежда. Вие може да си го направите ето така. С малко ще подигна камерата. Ето така изглежда. И тук може по телефона да се говори. Ето вижте тук. Всеки може да се говорят. Пред затвора. Тук вътре има тоалетна. И тук има нещо нарисувано, няма как да ви покажа, от не е фокусирала камерата.
Ми е туалетна и конския крак, мисля, че се казваше, и как бягат от затвора. Това е нарисувано. Туалетната. Ето. Това се отваря и така нагоре и може да излязат от тук. От тук изглежда така. И е супер. Много ми харесва този комплект. На мен всичките комплекти ми харесват или иначе. И долу да ви хареса това ревю. И до скоро!